Благодаря. Какво правиш тук? Чаках те. Звънях ти 100 пъти, но не отговаряш. Затова дойдох у вас. Къде беше? Ами, разхождах се. Къде? Защо ме разпитваш толкова? Притесних се, защото изведнъж изчезна. Приятелите ти не знаят къде си, не отговаряш на съобщенията ми. Какво ти става? Извинявай, не знаех, че трябва да ти искам разрешение да се поразходя. Къде отиваш? В стаята си. Искам да си почина. Утре ме чака тежък ден. И за това ли трябва да ти искам разрешение? Лоренцо, така не се говори с дама. Прав си. Извинявай, Мартина. Просто искам да си почивам. После ще се чуем. Лягам си, татко. Лоренцо, трябва... Лоренцо! Извини го, не му обръщай внимание. Не знам защо се държи така с мен. Проблем ли има? Не вярвам да има проблем с теб. Просто е под голямо напрежение заради матча. Искам само да му помогна. Да, и той го знае, но му е трудно да се справи с напрежението. От опит ти го казвам. Наистина ли? Да, и аз се чувствах така преди всеки финал. Колко пъти съм се карал изнервен с жена ми. Не се притеснявай, след матча Лоренцо ще се оправи. Надявам се да е сам.